Има играч, който понесе 58 удара. Ти седя на едно място. Защото е там... Кактус, имаш 5 минути да се сбогуваш останалите и да събереш багажа си. Какво? Абсурд! Да, бе! Стига, бе, верни, бе. Как така? Кажи, че се базикаш, бе, луд. Дали уж беше играе, брат? И ако е за елиминация, как така един участник не играе? Да. Да, бе, Жрут. Тук е много прав. Точно това аз мислех в този момент. Добре, тя не игра. Това е Така е. нечестно. Истината е, че Калина си купи имунитет непосредствено преди старта на играта.